I pozdrav hora, ja sam Zoli, VSS Gaming i dobrodošli u sljedeći epizod na Eurotruck Simulator 2 podcast. Dneskšnja tema, kako se razbrali za koja to što bude lesni pari. No, няма да ви науча, предлагам да потегляме първо. От сега няма да ви науча как да изкарате лесни пари. А точно обратното, как да не изкарвате лесни пари. И какво имам предвид с това? Имам предвид, че наскоро, така може би преди около седмица, най-много да е било, един приятел ми се похвали, че е намерил схема да изкарва лесни пари. Ясно ли такъв? Защото в момента всеки търси пари, нали викам, каква е. Пък и наскоро много често диалозите с хора, които са, да кажем, тама са правили матури, ми обясняват как са намерили схема за лесни пари и така нататък, и как им трябват пари, искат пари и така нататък, нали. То всеки иска пари, така обаче нещата, които правят вече някои хора за пари, са прекалено долнопробни. И не е оферта да правят подобни работи, защото пича, го питам, нали, как, нали, какво правиш, как намираш лесни пари. Нашия ми вика, ми даваш $15 там в един Discord сервер и те ти пращат. Добре, брати, каква е схемата, нали, за лесни пари? Нашия ми вика, ами даваш там $15 в един Discord сервер и те ти пращат няколко акаунта, в които, нали, PayPal акаунти, и от които точиш, нали, парите. И аз съм някакъв wait, what? Тоест ти крадеш от хората, нали? И нашия, нали, е... не точно, брат, ама, нали, той са някакви хора, дето имат... ти не може да изтегли всичките пари, но, нали, може да вземеш някакви. И аз съм някакъв, даре да откраднеш. И нашия, нали, почва там да такова. А пък пича е 0.5, брат, в смисъл такъв. Не, 0.6, извинявам се. 0.6 маняк и нашия вече тежко в джаза. При което, нали, е някакво много долно човек, как е така, нали, даваш някакви 30 кича, нали, $15, да крадеш от хората. За тия $15 по никакъв начин не те оправдават. Нали, дал си пари, нали, инвестирал си. Не, това не е инвестиция, това е долна кражба. И е изключително долно. И е много, много грозно е и е много, много е тъжно в момента децата, нали, в момента малките, там, 15 годишни примерно, 15-16 годишни или дори 14 годишните, да я знам вече, на какво са готови само и само да вземат пари, човек, в смисъл готови са е така да откраднат само и само да вземат пари, нали. И като им го кажеш, те са, не, това е инвестиция, нали, това... или се оправдават, ама да не го правя само аз, и пича, няма значение дали го правиш само ти. Въпросът е, че ти го правиш и е още по-грозно, че не си единствен. Например, го казваш и на приятели и те почват и те да го правят, което е още по-грозно. Мисъл, това са неща, които не е хубаво да се правят. Да, хубаво е да се правят пари. Да, хубаво е да имаш средства. Да, хубаво е да можеш да купиш каквото си поискаш и така нататък. Но не е хубаво да го правиш с пари, които си откраднал по такъв грозен начин от интернет. В смисъл такъв, кое е готиното на това да направиш лесни пари, като откраднеш от нечий PayPal акаунт, като си дал едни $15 да ти изпратят паролата и имейла. В смисъл и пича това и ми показва как влиза в профила и профила е изшушкан. Нали, някакво супер тъпо човек, за тия хора, представете си, че нямат доверие на банки или нещо. То не на банки, ами по-скоро нямат доверие да си държат парите някъде друго, да ми искат в PayPal, нали. И защото това са, то това реално могат да правят българи, но не могат да теглят от българи, теглят от чужденци. Представете си, че някои хора, нали, тия пари ги спестяват с години вътре в този PayPal акаунт и тия така с едно штракване им дърпаш всичко. Целият труд, серичен на труда, изключително тежко. И не, това не, по никакъв начин не те прави готин, не те прави тарикат. Не те прави никакъв. Това те прави просто един келеш.
директно си казвам, това е просто един кележ, който търси бързия кеш. Обаче този бърз кеш се бърка в здравето. Защото ти това ще го направиш няколко пъти, добре. Ще направиш бързи кеш. Извинявам се. Ще направиш, нали, там 100, 200, 300 долара, нали, ще имаш парички. Да бе, ама в един момент, ако някой се усети, какво става? Нали, за какво става въпрос? И реши да подаде сигнал. Нали, съм му изшушкани. Му изшушка на каунта, защото интересното е, че поне той така, както той ми го обясни, ти просто влизаш и дърпаш. Обаче, аз смятам, че един по-нали запознат с компютрите човек бързо може се усети така да погледни откъде му е влизано в профа. И е ти хване IP-то. И да се обърни към органите на реда и те да следователно се обърнат към теб. И да стане нещо много тегаво за теб самия. Костана. И след това много да береш много ядове. И да съжаляваш, обаче само съжаляването по никакъв начин няма да уневини, няма да ти помогне и като цяло това, което си направил, е изключително дом. А нямам се пича да гледа този клип, той няма да че го гледа, той гледа всички видеа като цяло, колкото ми е споделял. И ще го види и се надявам да се усети малко. Защото той пича ми предлагаше, нали, да ми прати и на мене. Викам, няма нужда пича. Аз парите си ги изкарам честно и почтено. А няма да открадна от нечи и PayPal акаунт, защото е долу. И не знам защо това го наричат лесни пари, при положение, че това... Добре, лесни пари. Обаче... Какво си... Мисля, доставят ти удоволствие тия пари, къде ги имаш? Не. Мисля, или поне не смятам, че би следва да ти оставят някакво удоволствие поради начин, по който си ги взел. А ако ти оставят удоволствие, ти просто си бъкук в живота. Това го заявявам. Ако някой така изкарани пари му доставят удоволствие, то е пален букъл в живота. Някакво кажа. Нали, за такива хора. Аз с такива хора по принцип не искам да комуникирам. И това е другото пък, че аз не мога да си обясна. Нали, те търсят лесни пари, това и онова. А ви какви разходи имате, човек, че да търсите така лесни пари и то в такива количества. В смисъл такъв, на вас вашите ви плащат ядене, вашите ви купуват дрехи, главно обувки, дават ви джобни да иззате. Вика, какво, как, няма ти угоди, ама нека аз не мога разбера какво толкова искате още, че ви трябва толкова много лесни, бързи пари, в смисъл. Или пък идва номера, че ви е страх да питате вашите ви дадат пари за нещо, защото има и случай, дето един пичак ми обяснява, брат, искам компютъра за рождения ден и трябва да се събера пари. Няма лошо да събереш пари. Ама не и по този начин, първото което е и другото което е. Ти можеш да събереш някаква част от сумата и да се оговори с вашите така, нали? Мамо, тате или ако някое дете на разведени родители, да каже само на един родител и така нататък, нали, да се оговори пак с двамата, направят някаква врътка, нали, някаква схема, така да го наречем. Да те зарадват, ти вземат компютър, че дадеш някаква част от сумата. Обаче не знам страх ли е, какво е или... Защото те, тия пичове... Работа няма да почнат. Нали, на тая възраст няма как да почне някъде почасова работа, нали нещо. Единствено начин да изкарват пари е... Така каем, чрез стриминг, ако имат, нали, откъде. Обаче... То... В началото не е кой знае колко доходоносно. Нали, няма някакъв странич, нали, няма някакви къси кинти, които идват, ама те са или са много рядко, или са някаква много символична и малка сума. И няма как да си купиш компютър всякакъв в рамките на 2 месеца, да кажа. Обаче, явно ще тия пичове не го знаят, затова ги правят тия мизери. Нали, кредат от не PayPal акаунти и така нататък. Или пък другото, което да ме навият да започнем Не общ бизнес, ами реално съм навивали да им дам пари. Така ще го кажа, нали, най-просто и сега ще ви обясня, ако стана въпрос. Моля ли си ми се, така кажем, да ви едитват видеята, да ми правят тъмнините,
да ме промотират, не знам си какво. И най-смешното е, че искат някакви луди пари. Висо, буквално пича ми каза, искаше ти едитвам видеята за по 30 лева на видео. Викам, моля. 30 лева на видео. Висото това за 30 лева на видео. За такъв, нали, като мене, който и само си едитва първо, на което е видеята. И другото, което е, нали, някакси... Колко пък да можеш ти да ми едитваш качествено видеята в началото, защото аз... Той никой не ми представят, нали, опит предишен. Просто искаш да ти едитвам видеята, е схемата, няма какво остане. И е някакво, нали, много долно, по принцип. Няма да лъжи, долно чувствих. Или пък това, дето споменах за тъмнилите. И ще ти правят тъмнилите и пак офертата е някаква скандална, брат. 15 лева на тъмнил. Това означава, че аз трябва да дам 45 лева на седмица. Което само по себе си прави 180, извинявам се, 180 лева на месец. За тъмнил. Мисля, защото как, нали аз кажем 3 видеа седмично. Обикновено, нали, така е графика, някакъв път пропускам, извинявам се за което. Три видеа седмично. По един тъмнел на ден, нали, на трите дни, на 45 лева седмично, както споменах вече. И то е някакъв, смисъл, бах ти филма е маняк. 180 лева месечно, само за тъмнели. Дето някои тъмнели отнемат 10 минути. Да, други може са по-дълги, нали, да отнемат повече време. Обаче и аз пак не знам този човек как ги прави, що ги прави, нали, и така нататък. Нали, нямам представа каква му е схемата, какво е правил преди, как го е правил. И... Нашия ми праща някакви снимки там, какви обложки правил, какви... аватар картинки е правил, така, логото е така нататък. И с извинение, ама нашия, като ми сложи един и същ шрифт на всичко. То е някакъв шрифт, дето... И баба ми може си го направи, а не нещо къстъм, направим нещо готино, което да ти грабне окото, да влезеш клипа, да го погледнеш за какво става на въпрос. Ми извинявай, ама нямам желанието да работя с такъв човек, най-малкото. И другото, което е пък, в крайна сметка, ако от началото няма някой да ми прави нещата, аз как се науча? Няма как да се научиш, обаче, нали, пак търсим лесните пари. Търсим някой будала да се набутаме, да му вземем някакви къси кинти. Да, моя мане, ставате. Мисля, не ти е това схемата, не ти е това играта. Защото трябва да се науча, че на тази възраст лесни пари при тях много трудно могат да дойдат. И е много, не знам, защо на такава възраст ги ударва така финансовата нужда от гърба, не знам. Нали, вече ако... Да кажем се някой по-големи, примерно моята възраст или дори по-големи, вече 18-19 годишни, 20 годишни, които още нямат, нали, почасова работа или дори работа на трудов договор. Нещо. На трудов договор, нещо, то... Какво правим, човек, смисъл такъв? Ако и те ги правят, тия мизери вече много, много е грозно. Не, че преди това не е много грозно, ама все пак. Затова лесните пари, добре, лесни, а поне са честни, бе, маняк. Мисля такъв, а не да точиш нечия банкова сметка, я търка. Да се чуеш какво става след той. Защото, пак повтарям, в един момент то ти хубаво точиш, ама в един момент ще се усетят хората, ако става. И ти си много зле, братле. Мисля, ще ти е много кофти на гъза. Затова, пичове, не се занимайте с такива работи, това ви го казвам още сега. Защото няма абсолютно никакъв смисъл да се занимавате с такива работи, защото ще загубите времето. Ще правите много мръсно, станете буклук. И няма да сте удовлетворени от парите, които взимате. А другото пък, по-грозното е, ако се оплаквате вече след това, защото имам, нали, този приятел дръпна. Колко дръпна? Мисля, че около 450 долара дръпна, пича. И ми вика, брат, трябва ми още.
Абе, пич, ти дръпна 900 лева. Колко повече ти трябва, бе, мой? Какво ти става, бе, брат? И пича е... 0,6, мая. Какво си лафи? Пича, къде изпраска 900 лева? Че му трябват още или... Не знам, ако се ги събира, нали, нещо. За компютър или той, но и... Добре, ама, брат. Изпраска 900 лева, или какво ма прави? Ти трябват още. И то... Не да кажеш, му трябват още след... 2 месеца, трябват му още след 3 дена. Какво става, не знам, брат. Мисля такъв... Бах, ти редките пръсти имат тия хора, маняка. И те... Бачките им са парзалят между пръстите, маняка. Какойто и не мога да ви отговоря, пичо. Смисъл... Личит не мога да ви отговоря, какво е това? Как ги правят тия схеми, аз не знам. А защо ги правят? Също не знам. Имам някакви съмнения, мисля са такъв, може би се имат за големите хакери. Може би си мислят, че няма как да ги хванат, въпреки че има как да ги хванат. И като ги хванат, че им стане много, много тегаво на газа. И им е много зле и много шереват. Ама, те си, по принцип те си знаят, аз не съм никой да им давам акъл. Ма поне на някой, който ви по Евротък симулатор да е подкаст, да се усети малко, ако има някакво такова предложение или има някакви такива намерения. Да търси лесни кинти. Да не ги търси там, да ги търси примерно. Мисъл, пичове, мой питате ваш, нали, примерно, хора, зависимо с хора работят, ако има как да отидете да им помогнете, отивате. Или говори с някой съсед нещо, нали, така, някой по-възрастен съсед. Му казвате, нали, и ще ти помогна, ама не му искате примерно 50, не му искате половината пенсия, ама не кажеш му, и ще ти помогна, първо спредавате помощта. И мога ви гарантирам, че ако е нещо много по-трудно, нали, не е, да му занесеш турбите за 20, да му занесеш 20 лет, да му занесеш турбите. Ами е примерно, ако някой има градина, да отиш да му помогнеш да прекопай градината, да засъди нещо. Така, така, така. Мога ви кажа, че възрастните хора, това го оценяват изключително. Това го знам и от личен опит и естествено съм виждал отстрани. И това е изключително ценено. И в... И възрастният човек, каквото и да, смисъл такъв, ако го направите този жест, нали, дори само си предложите помощта, мога ви гарантирам, че той ще ви даде поне 10 лет. За каквото и да си говорим. И не, ако някой ми каже само на тебе, за да чува нещо подобно, брат, ти явно не си предлагал помощ. Мисля, не мога ми кажеш, брат, че поне веднъж, ако сте предложили някаква помощ за нещо подобно, не са ви дали поне 10 лет. И това са сравнително лесни пари и са чисти пари. Мене са ми казали това много пъти, че мръсните пари, мръсните ръце са знак за чисти пари, извинявам се. И се учиш на нещо. Защото ти да не знаеш как да я прекупаеш тази градина, примерно ще се научиш първото което. И ще получиш пари и знания. Какво повече ти трябва? А няма да даваш 30 лева и да фармиш 900 от чужди PayPal акаунти, маняк. Защото това е най-долната постъпка е това да откраднеш е така от нечи PayPal акаунт, пичове. Защото ти нищо не печелиш по този начин. Нали, печелиш пари, да. Добре, хубаво, да кажем, вземаш пари. Обаче, ти самия не си удовлетворен от това. Това си му казвам вече за трети път в това видео. Това видео, ама... Като е факт, че го повторя още сигурно 5 пъти, ако се налага. Мисля, научете се, нали, това го казвам като нещо като полука, искам да ви дам или да ви посъветвам нещо. Но не правете такива схеми, защото си губите времето. Губите, така да кажем, достоинството си. И като цяло ставате един долнопробен член на обществото. Защото тия неща, примерно като ги споделяте е така свободно. Защото аз не съм питал.
Нашия ми каза, е, човек, направих нещо много грозно. Към какво направи? Ами, така е, така, взех си там едни ABV акаунти. Сеща се за какво говоря. Не ще ги споменавам по, нали, по така начин. Взех си едни ABV акаунти и само, нали, от PayPal. Мога да влизам в PayPal акаунти. Добре. И след това ми се похвали, нали, дръпнах де 450 долара. Викам, моля, колко си дръпнал? Да, брати, ми трябва да още, викам. Кво ти стана, пич? Аз мога ви дам пример, не знам, аз ти харча малко и съм почти всеки ден. Мисля, аре, мой има ден, в който няма да изляза и да харча пари, обаче, примерно, давам ми пример със себе си. Майка ми не си е в нас. Остави ми 50 кинта. И, нали, командировка извън града. Оставим 50 кинта. В момента, и това се случи преди 4 дни, ми остави 50 лева. В момента, пичове, аз съм с 30 кинта останали. И имам още... Днеска сме вторник. Имам още 4 дена. Кои трябва да изкарам с тези 300 лева? И съм посигурен, че успея да го направя. Ако не ми се наложи да купя нещо по-така. И... Не знам защо аз мога. Не знам дали е от възпитание. Нали, така съм възпитан да не харча много ли, какво е. Или нещо. Или просто нямам желание да харча много пари. Каквото и да си говорим. Нали? И е някакво много... И не съм един между другото, който не харчат. Примерно хората, с които аз излизам, повечето не харчат кой знае колко, нали, такъв... Пък сме някакви, нали, вече по-големи, трябва, нали, примерно на срещика, ако отим, трябва да купим това, това, това. Нали, да се харчи повече пари. А ако излезем по една си къде на кафе, върляй пак пари. И нека да не кажа, да не ходим на кафета, примерно. Ходим и пак не, нали, не даме някакви луди пари, човече нашия да ми каже, изтегли 450 долара и ми трябват още. 0,6 да е маняк. Мисля такъв. Не мога, не знам за какво стана, нали. Не знам защо е така. Не знам защо обществото е по такъв начин. Не е научено, ами по-скоро се вече... С такъв майндсет, че трябва да се случват подобни работи. Нали, е много грозно. И... Просто не знам, смисъл, пичове, ако искате бързи, плесни пари, ако знаете, ако имате желание да свършите малко работа, ще ги намерите. Тия бързи и лесни пари. Няма значение на колко сте. Въпреки, че се примира с факта 0607 да ми обясняват, о, брат, трябват ми спешно пари. Трябва да си купя това, това, това. Или пък имам друг случай. Обясняват ми как аз събирам. Ами трябват пари. За какво събираш? Ам брат, няма как, трябва да отим на слънчака с приятели. Като цяло пиче, о, ще. Като цяло, нали... Добре, бе, ма умник! Просто. О, те... Той, NPC-та в тия игри са ненормални. То спод къде се измъкна. Ще караме ли тази каравана, майка ти умрява? Добре, бе, пич, сега. Добре, също ти правиш. И това, нали, другото, което е, че... Което е, пичове, че, нали... 0607 да ми обясняват. Брат, трябват ми пари. Да... Или... Нали, да се тръжка, да съм такова, да правя, да струват. Няма как да се случи, манек. В смисъл, няма как да се случи. Да ми ги обясняват тия работи. Или пък да ми кажат, брат, аз събирам пари, а ми трябва още. За кого събираш пари? Ай, как трябва, ти им на слънчев брак са веричата, няма как да стане иначе. Дришо, къде ще ходиш, мама ти мръсна? Боко керлив. Къде ще би ходиш, слънчев брак, мънчев брак, бе, мойче? Смисъл... Нали, трябва ти пари да отиш.
трябва да отиш. Пич, по принцип, хубаво е, нали, отиш си с такова малко с приятели, с компанията там да разпуснете. Окей. Това не го спорвам. И аз искам да отида и ще ходя, нали? И аз събирам пари. Но въпросът е вече, като почнеш да се тръжкаш, че нямаш пък пари за други работи. Ама трябва да отиш задължително за две седмици на Слънчев бряг. Та бе, къв си... умирисник. Къв си... какво си леки е. И нали, и това ти е приоритет. Нямаш право да се тръжкаш, че нямаш кинти, мане. Защото ти ако искаш, ще правиш следната схема. В зависимост, нали, това как си събираш парите, заделяш си за Слънчев бряг. Заделяш си за приоритети. Вече ако само Слънчев бряг ти е приоритет, еми много извинявай, ама никаквото право, маняк, да ми се оплакваш. О, ама мене ми трябва пари за това, мене ми трябва пари за това, мене ми трябва пари за трето, за пето, за шесто. И така до... на майната си. И като цяло, пичове, нали, това беше идеята на днешния подкаст, да ви кажа да не крадете от чужди PayPal акаунти, като си купувате АБВ-та за $15. Да не бъдете бокуци, като си търсите лесни пари. И като сте по-малки, да не се тръжкате, че нямате пари. Защото вие не може почте още да си ги изкарвате сами. Много е трудно да почте да си изкарвате сами парите. Нали, казах, най-лесният начин е стриминга, обаче то, така кажем, донейшън или нещо, идва много, много по-рядко в началото, отколкото ще дойде след това, нали, примерно. Или някакви други работи, които идват в стриминга и така нататък. Тъй, че пичове, да си знаете. От мен, да си знаете. Като си искате пари, по принцип първо е хубаво да разговаряте с родителите си, да им кажете мамо, тате или нали, мамо там, на вашите право да кажете, искам това и това и ми трябват ели с колко пари, има ли как да ми дадете или нали, да ми го вземете. Та надявам се да ви е харесало, надявам се да сте взели някаква пулка, надявам се да ми помогнал да ви даде малко към глата, колкото мога аз. Сега не си ми ще кереш, както и да е. И да, не забравяйте лайка, коментарчето, абонирането, камбанката. И да, както и не гледах с вами, вие бях с SB Gaming. До следващия път и чао-чао!